трикратна европейска шампионка с около 65 международни участия и още 40 в България. 15 години зад волана са стотици хиляди навъртени километра. Това е Екатерина Стратиева, която на пръв поглед изглежда като всяко обикновено момиче. Даже леко притеснителна, което не кореспондира много с високите скорости и екшена по трасетата. Как и кога обаче започва всичко за Катя? Още от когато бях в детската градина. Семейството ми, майка ми и баща ми са виновни за това нещо. Колкото и сега майка ми да се сърди и да казва стига вече, нали, какво искаш още да постигнеш, реално те са виновни, че аз хванах в този път, защото пуснаха тази искрица в мен. Имахме големи български състезания, които за съжаление вече ги няма, с много голямо международно участие на морето. Рали Златни пясъци Албена. Ходихме всяка година да гледаме, аз се радвах на колите, на шарените лепенки, на големите отбори. Имаше и жени, които карах и си казах, нали искам някой ден като тях. И още си спомня с голямо вълнение първото състезание. Първото ми състезание, значи когато решихме, че ще се състезавам, решихме да карам планински шампионат, защото няма толкова много коли, пускат ни една по една и просто, нали, да видим дали имам желание, как се случват нещата. Първият ми старт беше на Панагюрище и ми казаха, Катя, просто трябва да завършиш, не дай да гледаш другите, абстрахирай се от това нещо, целта ти е колкото може повече километри да направиш. И аз отидах така, гледам, всички ме гледат като извънземно, защото аз не съм дъщеря на състезател, нали, фамилията ми нищо не говори в автомобилния спорт. Всички ме гледат, мене ме е срам, исках да си сложа каската още от сутринта да ходя с нея. И гледам и виждам така едно момче, по-едричко беше, което също за първи път щеше да кара и си казах, добре, поне той трябва да е зад мене, нали, няма аз да съм последна. То пък така стана, че заваля дъжд, баща ми каза, давай пълната газ, същото е като на сухо, това са специални гуми за дъжд. И понеже аз нямам опита, не изпитвам страх, не знаех къде е лимита, аз си дадах газ, все едно си карам на сухо и реално имах 13-то време от около 40 автомобила, а бях с най-слабия автомобил, едно Сузуки, имаше разни Митсубишита, Субарута зад мене и си казах, о, това е много лесна работа. Съответно на следващия старт след 10 дена аз бях на таван, защото никой не ми беше обяснил, че тези гуми трябва да загреят, че има сенчести места, където асфалта е доста по-студен. Аз тръгнах на пълната газ и на третия завой бях на таван. Така започна всичко. И не крие, че и до сега продължава да изпитва страх, когато се качва в колата. Изпитвам и според мен трябва да изпитва страх, но този страх трябва да бъде умерен, не, нали, да си... Не мога да го правя, много ме е страх, слизам. Но покрай страха ти можеш да знаеш къде е лимита и границата. Докато ако нямаш страх, ти се качваш, се затваряш очите, стискаш зъбите, но правиш 2-3 етапа и си извън пътя и приключва всичко. Аз съм на мнение, че нашия спорт не е само да дадеш пълната газ и да въртиш кормилото. Смисъл, това е спорт, в който също трябва да мислиш, да създадеш тактика, да успееш да запазиш ритъм, концентрация. Значи ние караме понякога по 3 дена постоянно и ти трябва да имаш един хубав ритъм, който да от старта до финала да го запазиш и да контролираш. И си спомня за тежките моменти. Преди 4 години минах през много труден период, в който наистина изпитвах омраза към спорта, защото той ми е дал много, научил ме на много, изградил ме като характер да се боря, да не се предавам, но в един момент ми взе доста неща. Даже не можех и в ежедневието ми беше забранено да управлявам автомобил. Но някакси с времето, като се оправиха нещата, пак си го обичам и искам да продължа. Какво представлява Европейския рали шампионат за жени и как е устроен календара? Женската купа съществува също, мисля, че от 6-7 години я направиха, за да покажат, че има жени в този спорт. При нас преди... Точките бяха на база това, коя е първа, втора, трета, така се сформираха. Но от миналата година нещата се промениха и също ние взимаме точки на база класирането ни в предно предаване, защото автомобилите са с различна мощност, така нататък, и решиха да изравнат условията. Ние се включихме в
третата част на сезона от август месец. И разкри как се е върнала в европейския шампионат точно на Рали Чехия. Всъщност тази година, в последния ден от запускане на заявки, ме потърсиха от Чехия и казаха: Катя, днеска е финалния срок, а тебе още ти няма заявката. И аз казвам: каква заявка, нали, не съм подготвена, нямам автомобил, нямам финансите, спонсори и така нататък. Не, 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 ти пусни заявката, ще видиш, ще се оправиш. И аз пуснах късно вечерта заявката. В понеделник оправям нещо вкъщи, но така усещам заряда вътре, нали, как съм се запалила, че ще отида на състезание. И си казвам: е да, нищо няма да стане. И сега разочарованието и депресията, която ще ме обземе, ще бъде много голяма. Но пък някак си се мотивирах и буквално за една седмица успях да организирам абсолютно всичко. С намирането на автомобил, взехме от Унгария, от Румъния кола под наем, от отбора, с който дълги години сме работили заедно. Намерихме финансирането, направихме една кампания към моите фенове да ми помогнат, за да мога да събера за такса участие. И така тръгнахме. А като цяло намирането на средства е голямата и болка и отнема голяма част от времето и силите й. Даже това беше нещото, което си мислих, че много ще ме потисне, защото всеки път аз влагам страшно много енергия, подготвям презентация, всичко специално отивам, говоря насам-натам и всеки ти обещава, обаче в един момент виждаш, че тези обещания са напразни. За съжаление няма много хора, които, нали, да дигнат телефона след това и да кажат: съжаляваме, но, нали, нямаме интерес към това нещо. Ти постоянно имаш една тайна надежда, че ще стане. Но аз съм доволна, защото в години все пак намерих няколко партньора, които въпреки дългата пауза, която имах, те са си с мене. И те определено ми помогнаха тази титла да стане факт. Мечтата ми е да бъда в голям отбор, в който да не трябва да мисля за нищо друго, освен това как да се подготвя. Няма как да не подминем и ролята на навигатора в едно рали състезание. Навигатора е важен. Реално той ми дава пътя, линията, на където аз трябва да вървя. Това са неща, които аз му ги казвам по време на опознаването. Той записва всичко, но по време на самото състезание той диктува информацията, която аз съм му подала. Много е важно да успее да ми я подава в точния момент, когато трябва да има синхрон между нас, да не изпуска записката, да си имаме пълно доверие един на друг. И освен работата му в колата по време на състезателния етап, той отговаря и за преходите, за часовите контроли, защото ние се движиме под график. Много е важно той да успее да ме балансира, а не, нали, да ме ядосва и изкарва извън нерви. Георги понякога така се караме, но аз му споделих, че когато съм под напрежение и съм нервна, тогава изглежда съм много по-концентрирана и давам по-добри резултати. И затова си мисля, че неговата цел понякога е нарочно да ме изкарва извън кожата ми. Най-сериозните ми силни години бяха с Кармен, това е румънската ми навигаторка. С нея имахме една година, в която имах над 16 старта, което е почти през уикенд. Много силен тандем бяхме. Даже ни бяха кръстили Русата и Къдравата. Бяхме във Франция на едно много голямо състезание. Имаше над 16 дамски екипажа и просто хората за нас говореха Русата и Къдравата. И оттам излезна, нали, как да го нарека, като нашето име е The Blonde and the Curly. Направих два черепа, единия с русите плитки, другия с кадриците. Това ни беше логото. И въпреки че е рали състезател, не крие, че е много внимателен шофьор. Преди да почна да се състезавам, бях много така дива на пътя. Но когато започнах състезанието, почнах да осмислям, че реално това не е игра, че това е нещо доста отговорно. Участвала съм в много кампании, свързани с безопасното шофиране и не мога да си позволя, нали, да излизам, да обяснявам как трябва да сме отговори на пътя и следващия момент да правя щуроти. И в тази връзка отправи следния апел към всички шофьори. Хората да станат по-отговорни на пътя, защото е жалко всяка вечер, когато пуснеш телевизора, да виждаш тези инциденти, тези малки деца, които стават жертви, пешеходци и безумни ситуации. Искам хората да подходят с нужната отговорност. Примерно аз, въпреки че имам толкова много километри,
сядайки в автомобил, аз постоянно съм готова за ситуация, дали колата ще ми тръгне, ако спукам гума, кое-ди си, какво си в движение, да мога да реагирам. Никога не се отпускам и просто да си карам и да си пея. И в края на разговора ни идва ред на традиционните пожелания за новата година. Пожелавам на всички да са много здрави, защото здравето е най-важното нещо. Просто това, през което минах, се убедих, че е по-ценно от здравето няма. Пожелавам на семейството ми да имат търпение да ми изтърпат още една-две години в този спорт. На вашето предаване да има много зрители и винаги да сме усмихнати. И да мечтаем, защото мечтите се сбъдват. Дали Катя е сбъднала своите мечти или има още какво да даде на автомобилния спорт, бъдещето ще покаже. Но със сигурност не доказа, че предизвикателствата могат да бъдат посрещнати с усмивка и оптимизъм.